бе, тя създаде един вид сродство между всички нас, което в интересните на преди това не съществуваше. Аз говоря в качеството си на бивш от агенция София прес преди 1989 година и мога със сигурност да кажа, че тогава не сме имали кой знае какви родствени връзки с БТА. Благодарение на енергията на Максим Минчев и на целия екип се създаде един вид интерактивност, която преди нямаше. Това ли е единственото място, на което медиите зад граница общуват? Медиите зад граница биха имали възможност да общуват на портал Било на асоциацията на медиите, което за съжаление поне доколкото аз съм в течение не е станало до този момент. Имаше много интересни идеи, изказани на първата среща още от Павел Кринов, който държи сайта Идели от Австралия, който фактически покрива всички страни света. И разбира се, българите от всички страни света. Един такъв портал би бил едно чудесно разрешение. Какво родолюбие изисква усилието да издавате медии извън България? Какво родолюбие ли? Бих казал, са родолюбие, което се родее с нещо, което се нарича благородните цели. Благородните цели не се заплащат с пари.